Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за това как можем да използваме WordPress като система. Дали за фирма, дали за организация, дали за лично ползване. Не като сайт, а като система, и то не каква да е система, а именно Kanban дъска за управление на проекти и тракване на задачи. Виждате в момента как изглежда нашия WordPress сайт, той е преобразен, няма нищо общо с това, което познавате. Имаме задача, която може да бъде изпълнена, задача, която се изпълнява, и приключена задача. Имаме потребители, които изпълняват тези задачи, различни статуси, различни естимейти. Всичко това ще разгледаме в този видеоурок, за да разберете как можете да превърнете вашия WordPress в Kanban Tracking Board за управление на вашите проекти. Дали те ще са професионални или лични, вече зависи от вас. Преди това обаче бих искал да ви помоля да се абонирате за канала OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да качвам нови, безплатни и качествени видеа и също така да развиваме OptiBG като блог. Не забравяйте да кликнете на камбанката, за да не пропускате нито един от бъдещите видеоуроци, които качвам. Също така искам да кажа, че този видеоурок ще бъде добавен към плейлист с всички видеоуроци на WordPress. Линк към него ще имам в описанието, но тъй като той започва изцяло нова тематика в канала, ще има и собствен плейлист, който ще се казва WordPress като система. А сега нека да видим как можем да направим всичко това. И така, плагинът, който ще използваме, за да превърнем нашият WordPress сайт в Kanban система, се казва Kanban Boards for WordPress. Това е неговата страница в хранилището на WordPress, а тук в нашия тестови сайт аз вече съм го потърсил в добавяне на още за нови разширения и както виждате плагинът е инсталиран. Сега ще го активирам. Докато трае неговата активация, искам да кажа, че тъй като този плагин работи с цел управляване на потребители и задачи между тях, съм създал два тестови потребителя плюс админ потребителя, с който съм логнат в момента, за да мога да демонстрирам как точно се разпределят задачи между различните потребители. И както виждате, след като активираме плагина, ние сме представени на неговия welcome екран, където можем да изберем какъв тип проект можем да създадем. И имаме няколко предефинирани опции, първата от които е Project Management, която е идеална, особено ако управлявате IT проект, който трябва да премине през всички фази от Backlog-а, Ready, In Progress, QA за Quality Assurance, това е фазата, където се тестват проектите и всички задачи свързани с тях, Done и съответно Archive. Имате проект тип Editorial Calendar, имате Job Applicant Tracking, Sales Pipeline, имате и най-базовия модел, който всъщност ние ще използваме за целите на този видеоурок след малко, който просто има след три статуса, To Do, Doing и Done. И също така имате и Custom опция, където можете да въведете всичко по ваш избор. Тоест, там започвате от нулата и изграждате вашият проект така, както на вас ви пасва най-добре, за да може дъската да ви служи възможно най-много. И така, преди да кликнем на бутона Set Setup и да изберем един от тези проекти, нека все пак да видим, кликайки на опцията Welcome в новото меню в админ панела Kanban, какво получаваме. От опцията Go to your board ще отидете на дъската, която за момента все още не е създадена. От Choose a Preset тук горе ще можете да изберете какъв да бъде вашият проект, т.е. каква дъска да настроите, т.е. ще видите това, което преди малко видяхме като екран. Documentation, това ще ви заведе на документацията на kanbandevelopment.com, съответно може да се запознае с документацията от тук. Contact Us е място за контакт с разработчиците на плагина и разбира се Settings. Сега ще кликнем набързо на Settings. Настройките са изключително семпли, даже директно ще кликне на Advanced Settings, за да видите всичко. Като цяло, тук може да определите интервала в часове, по подразбиране 1 час, може да въведете ваша някаква къстъм стойност, ако желаете. Можете да скриете тайм тракинга, можете да показвате ID на задачи, можете да показвате всички колони и може да използвате и някакъв логин скрин по подразбиране. Също така можете да променяте CSS-а на вашата дъска. Това се прави именно с цел да подобрите нейния изглед. И можете да спрете sync нотификациите и съответно да настроите някакъв custom sync check интервал между отделните синквания за промени по вашата дъска.
Също така, сега ще отидем на таба Users. Тук са въпросните юзери, които казах, че съм създал. За да могат всички те да работят с дъската, трябва да разрешите това, като поставите отметка пред всеки един от регистрираните или създадени потребители на вашия WordPress сайт, които желаете да използват тази система. След това имате възможност да асайнвате новите задачи. Последния начин. По подразбиране, всяка задача може да бъде асайната или възложена на конкретен единичен потребител. Можете също така да изберете потребител, който е създал, да бъде автоматично нейн асайни. Може също така да направите този потребител, който първи премести дъската от един статус, т.е. задачата от един статус в друг, той да стане нейн асайни. Също така можете автоматично да асайнвате новите задачи на един от вашите потребители. По подразбиране, няма автоматично асайнване. От тук може да създадете бързо нов потребител, който да работи с дъската. Сега ще отидем на Statuses. Тук за момента няма нищо, защото нямаме създадена дъска. Но след малко, когато създадем дъската, в нея, тъй като ще има предефинирани статуси, те ще бъдат показани тук. Вие ще можете да ги променяте. Ще видите след малко това, ще се върна този екран. Estimates, по принцип също от момента няма нищо тук, защото няма създадена дъска. Ще се върнем след малко да видим какво се променя след като създадем дъската. И Utilities, този етап е малко скрит, защото има рискови възможности. Чрез него може да импортирате Kanban дата, може да експортирате Kanban дата и да изпращате диагностична информация на саппорта, т.е. на разработчиците на плагина. Kanban Pro няма да кликаме на този етап, но той ви показва предимствата на Pro версията на плагина и съответно, ако желаете, може да я закупите. Контакт Us води отново към полет за контакт. След като изяснихме всичко това, нека сега да кликнем на Welcome и да изберем един пресет. Казахме, че за целите на този видео урок ще работим с Basic пресета. Кликваме на него и съответно кликваме на Set Setup. Когато това е готово, вече можем да отидем на Go to your board. Но обещах, че след активирането на пресет за дъската ще се върнем за кратко в Settings, за да видим какво се е променило при Statuses. И както виждате, статусите по подразбиране за този тип пресет са To Do, Doing и Done. Вие имате възможност да ги преименувате, можете също така да избирате и цвят за този статус, можете да ги пренаредите, виждате курсора на мишката как се променя, може да добавите и чисто нов статус, ако желаете. Конкретно за Estimates имате 2 часа, 4 часа, 1 ден, 2 дни, 4 дни и съответно аналозите в часове. Можете отново да премествате, можете да добавите нов Estimate, може да зададете и Estimate по подразбиране. Нека сега да се върнем на Welcome таба за кратко и от тук да изберем Go to your board. Между другото, това нещо е налично и на Settings страницата. Ето демонстрирам. Тук отгоре винаги имате линк Go to your board. Кликайки на Go to your board, в нов таб се отваря вашата дъска. Да, това все още е нашият любим WordPress. Просто всичко под него е скрито. Няма никакво значение темата, какви други плагини има и така нататък. Защото тази страница, която е за дъската, тя винаги ще изглежда по този начин и няма да показва нищо друго от съдържанието на WordPress, което отговаря изцяло на нашите цели за превръщане на WordPress в система. И така, тук можете да създадете вашата първа задача. Може да създадете и съответно и проект по нея. Сега тук ще напиша един тест проект. Първата задача ще бъде започни проекта. Изписваме това. Estimate-а ще бъде, да речем, 1 час от общо, да кажем, 2 часа. 2 часа е максимума. Ние даваме, че за 1 час това може да бъде свършено. И сега ще изберем потребител. Но както виждате, кликайки, ние в момента виждаме само нашия тестови потребител. Т.е. админа.
Това означава, че трябва, след като сме активирали пресета, да се върнем отново на Users и да кликнем на Save Your Settings. Може би съм пропуснал да направя това при малко, когато демонстрирах настройките на плагина. Съжалявам за което. Сега нека да се върнем отново на нашия Kanban, ще презаредим. Между другото, хубавото е, че всяко нещо се запазва в реално време. Както виждате, промените не се загубиха от настройките, които направихме преди малко, но вече можем, кликайки тук на User, да изберем потребител и сега ще възложа на тест 1, което всъщност съм сложил моите имена, за да видите, че когато потребителят има зададени пълни креденшали, ще може да се вижда и неговия аватар, ще може да се виждат имената му и имейл адреса му. В противен случай, по подразбиране, каквото е настроено в WordPress да се вижда за този потребител, това и ще се показва. И така, виждате тук нотификация, че задачата е сейвната. Сега ще създадем една нова задача. Тя ще бъде отново също към този тест проект. Това вече ви се дава като опция да го изберете от тук. Втората задача ще бъде действие 1. Отново ще зададем някакъв estimate. Този тикет вече обаче ще го сложим на другия тестови юзър. И сега реално погледнато, какво се случва? Тъй като тези задачи са в To-Do, този потребител може просто да задържи мишката ето тук на полето с цвета на тикета и да премести тикета в следващото поле. Съответно, в момента тази задача се изпълнява и тя може да бъде и изпълнена. От тук може да търсите задачи, да филтрирате и тук имате поле с настройки, може да видите Compacten View. Както виждате, Compact View-то прави тикетите по-малки. Може да преминете на пълен екран. Ето в момента сме на пълен екран. Излизаме от него. От тук може да редактирате проекта. Да видите какви са keyboard шорткътите. Дават ви се като подсказка. И да преминете към администрацията на плагина. Т.е. да променете неговите настройки. И с това на практика този видео урок приключва, приятели. Надявам се да ви е бил от полза, научихте как може да използвате Kanban дъска в WordPress и така да имате ваша вътрешна система за тракване на задачи. Можете също така това да го използвате и на реален сайт, но според мен приложението, особено на безплатната версия на плагина, би било по-удачно за вътрешно фирмено, вътрешно организационно или чисто лично тракване на задачи и управляване на проекти. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG. Също така можете да се свържете с мен и чрез коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, в градено блога или в Facebook страницата за видеоуроците на OptiBG, която съм създал и в която си говорим не само за видеоуроци, но за всякакви потенциални проблеми и решения за нашия любим CMS WordPress. Ако гледате видео урока в момента в YouTube, линк към тази Facebook група ще има в описанието. Очаквам ви там да се запознаем. До нови срещи, приятели!